Ани, благодаря ви. И така, нашите приятели искат нещо. От Азис или от Тони Сонаро? А, от Азис, добре. Ани, колеги. Ани, Сентропе. Дайте крачка, влезиш ли, жадно се следи. На мъжете виждаш ли, какво им причини. Кой ли те доведе, кой, нямаш ли капка жал. Дигаш ти мъже на бой, палиш ти скъна. Палиш Америка и диша едно. Кой и баща те направи, искам да го поздравя. Знам какво е правил, но добре се стена. Огиня е направил, но дали е осъзнан, че пораснала си вече, ставаш мъжки идея. Кой ти баща те направил, искам да го поздравя. Не знам какво е правил, но добре се стена. Огиня.